Сега, отиваме към кулуарите, където пък е Петър Куленски, който беше и все още е депутат от Продължаваме промяната Демократична България, но пък е новия кмет на Пазарджик. Предстои да бъде гласувана оставката ви в някакъв момент, господин Куленски. Нали не греша? Здравейте и добре дошли в нашия ефир. Добър ден на вас и вашите зрители. Да, наистина не грешите. Днес трябваше да бъде гласувана моята оставка, но за съжаление не се събра кворум в Народното събрание. Аз още оставам народен представител. Надявам се това да се случи в следващите дни, за да мога аз да стъпя в длъжност като кмет на Пазарджик през следващата седмица. Какво ще се случи, ако забуксуват заседанията и парламента не проработи през следващите, например, седмица и половина-две? Трябва да се консултираме допълнително с юридическия екип, но аз съм направил всичко необходимо, за да подам моята оставка, всички действия, които трябва да бъдат извършени, така че не мисля, че ще има пречка. Как ще коментирате тази динамика, която наблюдаваме през днешния ден и изобщо от началото на седмицата след балотажа, след приключване на местните избори? ГЕРБ в момента отправят сериозни критики по отношение на разписаните ангажименти в управленската програма, от друга страна в законодателната програма. Очевидно нещо в сглобката се чупи или смятате, че не е така? Знаете ли, по време на кампанията аз се срещнах с една прекрасна млада дама, към която животът не е бил толкова благосклонен. Тя е с физическо увреждане. И тя ми каза следното. Искам вие в парламента да спрете да се карате и да почнете да мислите за нас, хората в България. Това е моя призив към всички политически партии в Народното събрание. Изборите приключиха, сега е време да си подадем ръка и да започнем да работим по важните за България приоритети, защото хората имат нужда от това и го очакват. Дайте сега в конкретика. Атанасова сподели малко по-рано тази сутрин от кулуарите, че се взимат решения без те да бъдат консултирани с ГЕРБ СДС. Може би трябва да питате госпожа Атанасова какво е имала предвид. Аз през последните месеци, половина-два, бях на терен в Пазарджик и няма как да коментирам такива въпроси. Настоявате ли от Продължаваме промяната Демократична България за среща? Имате ли отговор на този призив за среща и обсъждане на проблемите в тази, така наречена от вас политиците, не от нас журналистите, сглобка? Ами, предполагам, че такава среща трябва да се проведе в следните дни, защото този вакуум не може да продължи. Пред Народното събрание стоят някои много важни закони, които трябва да бъдат приети, начело с бюджета на Република България, така че е необходимо в съвсем кратки срокове Народното събрание да заработи. На какво се дължи това напрежение в момента, според вас? Вие как си го обяснявате? Защо ГЕРБ се събират днес да обсъждат какво ще правят, ще бъдат ли част от сглобката или не? Защо наблюдаваме тази политическа динамика след местните избори? Аз имам едно единствено обяснение. ГЕРБ са недоволни от изборните резултати на местните избори. Това, че загубиха някои от големите градове, като София, Варна, Пазарджик и Благоевград. И именно за това е тяхната реакция в момента. Каква е прогнозата ви? Ще се стигне ли до ротацията през месец март? Необходимо е да се стигне, тъй като пред Народното събрание, пред правителството стоят някои много важни приоритети, които трябва да се случат в рамките на 2024 и от 1 януари 2025, именно членството ни в Шенген и Еврозоната, така че редовно правителство на България, работещ парламент са крайно необходими. И още нещо, вот на недоверие е внесен днес. В 10 часа конкретно ми разказа преди малко и Станислав Балабанов от Има такъв народ. БСП, Има такъв народ и Възраждане. Мотивите този път са по отношение на отбранителната политика. Притеснени ли сте в Продължаваме промяната Демократична България на фона и на това брожение, напрежение, сблъсъци вътре в сглобката между ГЕРБ и вас като формация? Вие си спомняте как протече предния вот на недоверие. Реално това беше една загуба на парламентарно време по време на кампанията за местни избори. Така че аз си мисля, че и в момента нещата няма да се различават много от предния път. Тоест не допускате хипотезата при това напрежение с коалиционните ви партньори от ГЕРБ СДС, те да влязат в залата и да гласуват в подкрепа на този вот на недоверие? Не може европейското бъдеще на България да бъде заложник на интереси във връзка с местни избори, така че не го допускам. И последен политически в смисъла на парламентаризма въпрос и на това, което се случва в националната политика, за да оставим няколко въпроса и за конкретно Пазарджик. ДПС. Мустафа Карадайъ подаде оставка.
Делян Певски от днес официално потвърден от пресцентъра на Народното събрание, вече е председател на парламентарната група на Движението за права и свободи, а информацията е, че на 17 ноември Ахмед Доган ще направи своето обръщение и до февруари ще управлява активно формацията като лидер. Как коментирате тези събития в групата на вашите не коалиционни партньори, но партньори по много-много ключови теми, които ви сформират и мнозинството в пленарната зала? Ами всъщност ние нямаме цялата информация, вътрешна информация, вътрешно партийна такава, защо се е стигнало до тези процеси. Може би трябва да попитате ДПС и пресцентъра. Тя, ги питаме по принцип. Вашето обяснение какво е? Ми нямам обяснение. Нещата, които се случват в другите партии, всъщност няма как да бъдат грижа на Продължаваме промяната. Не ги обвързвате с актуалната политическа обстановка, с това, че господин Певски започна той да дава изявления, преди да стане съпредседател на Движението за права и свободи. Изявления, когато всички заедно, вие Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС, давате брифинги по дадени въпроси. Най-добре е да попитате ДПС. Аз ви питам вас, защото всъщност през вас вървят и критиките за това как сте изчистили Делян Пеевски. Ами могат да вървят всякакви критики, но истината е, че България има едно проевропейско правителство, което продължава с пълна пара към Шенген и към еврозоната, така че критиките на моменти не са толкова. Може ли това проевропейско правителство да продължи без ДПС? Както знаете, правителството е подкрепено от правителство на Продължаваме промяната е подкрепено от ГЕРБ. За него гласуваха две парламентарни групи, така че математиката позволява да се продължи в същия формат. На финала сме на нашия разговор. 16 години до тук за Пазарджик, от гледна точка на градоначалника. Вече вие сте новия кмет на Пазарджик. Това беше един от титулован като голям пробив за Продължаваме промяната, Демократична България. Как успяхте, господин Куленски? Истината е, че ние сътворихме нещо безпрецедентно. Зад нас застанаха. Ние се обединихме 7 кандидат кмета след първи тур, така че да успеем да сменим този феодален модел на управление, Пазарджик да тръгне по един нов път. Истинската заслуга е на хората в Пазарджик, които пожелаха тази промяна и градът им да бъде поставен по един нов начин на картата на България. Какво ще направите първо за града? Финален въпрос. Изключително тежко е финансовото състояние на общината. Говори се за над 100 милиона лева задължения. В момента до нас достига информация, че продължават саботажите, приканвани са директори на дирекции и дирекции на отдели да подават колективни оставки, за да бъде блокирана дейността на общинската администрация. Така че едно от първите неща, които ние ще направим, е една пълна ревизия на предишните няколко мандата, за да видим как са харчени публичните средства и защо общината е поставена в толкова тежко положение. Допускате ли, че може по дадени пера да подавате сигнали към разследващите органи? Задължително резултатите от тази ревизия ще бъдат предоставени на разследващите органи и на прокуратурата в частност. Благодаря ви, господин Куленски. Да видим кога ще бъде гласувана вашата оставка като народен представител, за да може пък съответно да положите след това и клетва като кмет на Пазарджик. Благодаря ви за това включване. Успешна седмица да имате. Реклама, уважаеми зрители, очаквам моите гости и следващите такива. С политическите наблюдатели ще анализираме цялата тази информация, която ни залива от рано тази сутрин по отношение на случващото се в парламент. We'll be right back.